Когато животът ти поднася нещо вкусно, отдай му се с Devin Air. Отпи и погаделичкай сетивата си с нежните балончета, създадени с помощта на най-добрите майстори-готвачи, за да превърнат всяка хапка в истинско изживяване. Усети мекотата на чистата минерална вода и балончетата. О, тези балончета! Devin Air. Погаделичкай удоволствието от храната с новата минерална газирана вода. Когато животът ти поднася нещо вкусно, отдай му се с Devin Air. Отпи и погаделичкай сетивата си с нежните балончета, създадени с помощта на най-добрите майстори-готвачи, за да превърнат всяка хапка в истинско изживяване. Усети мекотата на чистата минерална вода и балончетата. О, тези балончета! Devin Air. Погаделичкай удоволствието от храната с новата минерална газирана вода. Когато животът ти поднася нещо вкусно, отдай му се с Devin Air. Отпи и погаделичкай сетивата си с нежните балончета, създадени с помощта на най-добрите майстори-готвачи, за да превърнат всяка хапка в истинско изживяване. Усети мекотата на чистата минерална вода и балончетата. О, тези балончета! Devin Air. Погаделичкай удоволствието от храната с новата минерална газирана вода. Животът ти поднася нещо вкусно, отдай му се с Devin Air. Отпи и погаделичкай сетивата си с нежните балончета, създадени с помощта на най-добрите майстори-готвачи, за да превърнат всяка хапка в истинско изживяване. Усети мекотата на чистата минерална вода и балончетата. О, тези балончета! Devin Air. Погаделичкай удоволствието от храната с новата минерална газирана вода. Когато животът ти поднася нещо вкусно, отдай му се с Devin Air. Отпи и погаделичкай сетивата си с нежните балончета, създадени с помощта на най-добрите майстори-готвачи, за да превърнат всяка хапка в истинско изживяване. Усети мекотата на чистата минерална вода и балончетата. О, тези балончета! Devin Air. Погаделичкай удоволствието от храната с новата минерална газирана вода. Когато живота поднася нещо вкусно, отдай му се с Devin Air. Отпи и погаделичкай сетивата си с нежните балончета, създадени с помощта на най-добрите майстори-готвачи. Загребнат всяка хапка в истинско изживяване. Усети мекотата на чистата минерална вода и на балончетата. Тези балончета! Devin Air. Погаделичкай удоволствието от храната си новата минерална газирана. Devin Air.
Снежните балончета, създадени с помощта на най-добрите майстори-готвачи, за да превърнат всяка хапка в истинско изживяване. Усети мекотата на чистата минерална вода и балончетата. О, тези балончета! Devin Air. Погаделичка и удоволствието от храната с новата минерална газирана вода. Когато животът ти поднася нещо вкусно, отдай му се с Devin Air. Сетивата си с нежните балончета, създадени с помощта на най-добрите майстори-готвачи, за да превърнат всяка хапка в истинско изживяване. Усети мекотата на чистата минерална вода и балончетата. О, тези балончета! Devin Air. Погаделичка и удоволствие под храната с новата минерална газирана вода. I'm going to go to the hospital.
За да превърнат всяка хапка в истинско изживяване. Усетим мекотата на чистата минерална вода. И балончетата. О, тези балончета. Devin Air. Погаделичка и удоволствието от храната с новата минерална газирана вода. Нещо вкусно. Отдай му се с Devin Air. Отпи и погаделичкай сетивата си с нежните балончета, създадени с помощта на най-добрите майстори готвачи, за да превърнат всяка хапка в истинско изживяване. Усети мекотата на чистата минерална вода и балончетата. О, тези балончета! Devin Air. Погаделичкай удоволствието от храната с новата минерална газирана вода. Thank you.
поднася нещо вкусно. Отдай му се с Девин Ер. Отпи и погадаличкай сетивата си с нежните балончета, създадени с помощта на най-добрите майстори готвачи, за да превърнат всяка хапка в истинско изживяване. Усети негодата на чистата минерална вода и балончетата. О, тези балончета! Девин Ер. Погадаличкай удоволствието от храната с новата минерална газирана вода. Когато живота ти поднася нещо вкусно, отдай му се с Девин Ер. Отпи и погадаличкай сетивата си с нежните балончета, създадени с помощта на най-добрите майстори готвачи, за да превърнат всяка хапка в истинско изживяване. Усети мекотата на чистата минерална вода и балончетата. Тези балончета, Девин Ер. Погадаличкай удоволствието от храната с новата минерална газирана вода. Нежните балончета, създадени с помощта на най-добрите майстори готвачи, за да превърнат всяка хапка в истинско изживяване. Усети мекотата на чистата минерална вода и балончетата. О, тези балончета, Девин Ер. Погадаличкай удоволствието от храната с новата минерална газирана вода. Когато животът ти поднася нещо вкусно, отдай му се с Девин Ер. Отпи и погадаличкай сетивата си с нежните балончета, създадени с помощта на най-добрите майстори готвачи, за да превърнат всяка хапка в истинско изживяване. Усети мекотата на чистата минерална вода и балончетата. О, тези балончета! Девин Ер. Погадаличкай удоволствието от храната с новата минерална газирана вода. Когато животът ти поднася нещо вкусно, отдай му се с Девин Ер. Сетивата си с нежните балончета, създадени с помощта на най-добрите майстори готвачи, за да превърнат всяка хапка в истинско изживяване. Усети мекотата на чистата минерална вода и балончетата. Тези балончета, Девин Ер. Погадаличкай удоволствието от храната с новата минерална газирана вода. Когато животът ти поднася нещо вкусно, отдай му се с Девин Ер. Сетивата си с нежните балончета, създадени с помощта на най-добрите майстори готвачи, за да превърнат всяка хапка в истинско изживяване. Усети мекотата на чистата минерална вода и балончетата. О, тези балончета! Девин Ер. Погадаличка и удоволствие от храната с новата минерална газирана вода. Thank you.
Когато живота ти поднася нещо вкусно, отдай му се с Девин Ер. Отпей и погадаличкай сетивата си с нежните балончета, създадени с помощта на най-добрите майстори-готвачи, за да превърнат всяка хапка в истинско изживяване. Усети мекотата на чистата минерална вода и балончетата. Тези балончета, Девин Ер, погадаличка, удоволствието от храната с новата минерална газирана вода.